лекта. Хейтерите офейкаха вокала като ПВЦ, трябва сваля те под пейката. Ей така, 1, 2, 3, гледай ся какво сме ти подготвили. Тъпълни неволно налазихме сбита отгоре ти. МФЗ е behind the back, НН за back on the track. Баса мачка так по так, щом вляза всички са на край. Котляво виждам свиват, отясно се налива и чашите горе вдигат. Докато аз надигам две бутилки едновременно. Погледа ми се размазва, но това е временно. Мисля да съм честен, просто няма какво да лъжа. Рапа ми способен е телата да огъва, но това е между другото по-да караме да гори. Когато го правим като бокуци, пак сме по-добри. Може би за вас съм станал откровен до болка. Няма какво да направя, така че свиквай и свивайте нова рока. За пореден път ще сливам денонощи, а последната ми грижа са стрелките на часовника. И разбирам, че намирам се в зоната, щом около мене има хора с ръце нагоре. За пореден път ще сливам денонощи, а последната ми грижа са стрелките на часовника. И разбирам, че намирам се в зоната, щом около мене има хора с ръце нагоре. Боби Кинта. Отдавна спрях да мисля как времето разлива чужди страници с моите навици като пиявици. Върху мен полепнали по кожата, залепнали, щом ги припикаят тукови са се размекнали. Домашни нямам, що живея в занимана нашата изповедала. Някой викат и пошала, неотдавна съм в зоната. Вика ми играче, не просто актьор, част от зоната на зрача. Дошъл съм да се къртя, разкършете тея лакти. БГ рапа превърта и пред теб са някои факти. Час пик е тук, не съм Кристъкър, но съм луд. И дори в този студ мога да пламна кът барут. Искате да блеснете, но да не се стреснете, защото като гледам всяка вечер грешна е. Дори да изчезнете, не мисля, че си изгубен. Бермудски триъгълник е зоната на бита клубен. И често ми се случва да забавя, но трафик. Но кът бързам като алкохол разлят от чаши. Ще свикнете, ще отвикнете от старите навици, корен не подникнане. Тук сме честните, заетите хора, които се издигат в очите на слепите. Що сме песнали, що сме ядосани, от 3 години съм купал на омагьосани. Мечтатели, щом заставам си пред мен, къде си, знаеш ли? За пореден път ще сливам денонощи, а последната ми грижа са стрелките на часовника. И разбирам, че намирам се в зоната, щом около мене има хора с ръце нагоре. За пореден път ще сливам денонощи, а последната ми грижа са стрелките на часовника. И разбирам, че намирам се в зоната, щом около мене има хора с ръце нагоре. Така. В този куплет съм аз, така че помогни на мечката. Освен гърба си пази и братичката. Времето не чака, заспиваш и спускаш влака. И от тука нататък само ме така в трака. Situation fucked up, излизаш, губиш так пак. Виж как става, цак цак. Бита го е правил пак став. И не е над на себе си белези, слагам си заради мелези. То срещу мене си берен си, умствено външно наведен и винаги последен. Правя маневри по бита, ама нерви постоянно чепита. Петър пак кошници дали препита, дори трезвен в ритъма залита. Налитам, че докато в очите имам блясъци и момента отлита. Шах и мат си, чувам крясъци, взимам бързо къси участъци. За анимейшън няма граници, делници и празници, пълним въщ от празниците, касетки превъртяни сте. Можем да ви храним даже повече от баба ви. За няма хлабави работи схванали. За пореден път ще сливам денонощи, а последната ми грижа са стрелките на часовника. И разбирам, че намирам се в зоната, щом около мене има хора с ръце нагоре. За пореден път ще сливам денонощи, а последната ми грижа са стрелките на часовника. И разбирам, че намирам се в зоната, щом около мене има хора с ръце нагоре.